Коста хора, много отдавна не съм снимал клип и не съм снимал доста отдавна, защото имах много работа и с това даскал и домашни глупости, контролни, въобще да не си мислите, че им искала да ги правя, но така и нямах никакво време да снимам клип. И затова направих това влакче. Ще се спусна по него и клипът ще свърши. О, да, и ще ви покажа и селото на вилджърите. Направил съм кметство. Не е много хубаво, не е много яко, но ме е кефи, готско е такова. Надявам се да ви е харесал този клип, защото доста се трудих за това влакче да оцелвам долу линиите, като падам високо и така. Просто не беше много трудно. Пускаш една количка и къде пак падне количката и там се таковаш. Но все пак доста дълго това влакче и така. Аз клипа ще го кача в VBOX, за YouTube не съм много сигурен. Защото там няма много българи и то почти никой не гледа клиповете ми. И това най-много кефи, как тук от колко високо падам и си оцелвам влакчето. И го вилиджърите, селото на вилиджърите. Кметството е малко, там след тях. Извинете, че така говоря, но съм малко болен. И така. И това беше влакчето. И тук накрая умирам, но да. Но аре сега да не умирам. И да, така е влакчето, но нали сетих за вилиджърите селото, искам да ви го покажа. Кметството. Аз съм направил и влакче, обаче той е такова, до селото на вилиджърите. Ще чакайте къде сега идвам. И така, тук съм. И ето вече съм пред кметството. Извинете за лага, моменти сега ще го правя, един момент. Така, в момента се надявам, че се е оправил. Да, ето оправил се. И ето го кметството. Така, тук е кмета, малко е затворен. В момента да го отворим малко прозорче. Само се върти като някакъв, не казвам. Така, тук е така. Тук е секретаря му. Тук плащане на данъци, плащат си данъците. О, този падна вътре. Нищо. Плащат данъците на него. Тук има хора на пост, които пазят селото. Гледат селото за безопасни работи и такива. Опа. И от другата страна има пак човек на пост. И има и Джайл. Ето в затвора. Имат казанче, леглом и чест. Това е Мивка и нещо кос. Този е Петко. Този е Гошо. И изказвам се. Така тук съм. Да. И сега ще ви покажа още едно нещо. Да, извините, но трябва да изляза малко по Майнкрафта. И тук има оферти. Ето ги офертите. Да. Хората могат да се разменят, само че един е родил. И нищо пак става. Като прасна, че има още повече оферти, да добавим още малко оферти. Я? Каквето е? Бива, да. Да, става. О, не. Той е добър. Там ще стои. Да, добър е до някъде. И да, хора, това беше всичко от мен. Очаквайте и още мои клипове на оцеляването. Ще продължавам да се оцелявам.
То аз нали, бях спрял на сервер, но намерих Diamond D, дет бях морял в лавата. Намерих Diamond D и сега ще продължа да си играя там. И ето как изглежда отвън местото. И това беше всичко от мен. ESO или в YouTube Minecraft 55. Чао!